Хайде. Второ видео по срещачи. Хайде. Пак ли се чешеш? Хайде, Алфонс. Я да видим там кой ни чака. Кой ни чака на оградата? Кои две хубави деца са отгоре на вратата? Я да види мама. Маша. Машинка. Здрасти, мамо. Бобо. Боби. Ку-ку, пайс, мами. Чакате мама ли, мамо? Ох, кой се прозява. Ох, какво хубаво дете. Хайде. Хайде да влизаме. Алфонс, кой там, мамо? Кой там, Алфонс? Кой, мамо? Писанките ли, мамо? Писанките? А? Писанките ли, мамо? Алфонсито? Хайде, Стоенчо. Хайде. Томи! Здрасти, Томи. Стоене. Какво правиш, Стоене? Хайде, мамаши. Хайде, Бобо. Хайде. Томи. Бобо. Машинка. Къде са батковците? Писанчо? Няма ги, Писанчо. И сега кой ще правим? Хайде да ходим да правим попара. Хайде да ходим да правим попара. Томчи. Абе, Томи, бе. Какво си лигавиш ти, бе? Какво се лигавиш? Какво, Машинка? Хайде да правим попара. Кажи чао, чао. Маши. Кажи чао, чао. Кажи, Маши, чао, чао.